три парчета свински врат. Да. Това е за много голяма компания. Ми, не чак за толкова зависи от компанията. Може и да не е за чак толкова голяма компания. В принцип, тези три парчета врат ще ги нанижеме на един кол, образно казано, и ще ги изпечеме на чеверме. Врат на чеверме? Да. Ето, това не го бях чул. Тук се замисля, защо пък не? Защо не? Защо може агне, шиле, има може и вол прасе, на чеверме. Може вол, може теле, да. Защо пък да не може и врат, нали? Но вола не трябва да е повече от 700 кг. Така говорят, но да. Колко сега... е верно, не мога да кажа. Да. Вол не съм правил на чеверме. Ясно съм, само съм гледал по Discovery. Да. Добре, нека да продължим с нашата така. Българска кухня сега и свинското месце. Сега месец. На първо време ще го разрежеме, така че да е подходящо, да подходящ начин, за да го сложим на кола. Като естествено ще го вкусим. Значи аз в моята визитка казах, че съм привърженик на малкото подправки в храната. Тук си позволявам да използвам една малко по-вносна подправка, въпреки че нали, е типично по-български, ще бъде приготвен. Така, за целта е хубаво да има по-широк нож, да се борави с по-широк нож. Дебелината на месото, което се развива на парче, е около половин сантиметър. За да може да го навиеме на самия кол. Ще го вкусиме по подходящия начин. А плънка има ли? Този? Не, може да се сложи плънка, ако се пече на фурна. В принцип. Но за самия кол, за чевермето е нужно само месото. Да, питам. Още не ми е ясно, но звучи много обещаващо това, което ще се случи. Така, желателно е да при наличието на дебели жили, така да се изразя по-нормално на мукините, е желателно да се прережат. Къде са жилите, да ги посочим? Ми, обикновено са в горната част на врата. Те се виждат. Да. С различен цвят са, в принцип, от месото. И от мазнината. И от мазнината. За по-възрастните животни е характерно такъв да имат синкав цвят. Те се виждат. За по-младите не е задължително. Ще ме извините така, че се спръсти, но това е съвсем, съвсем професионален навик. Нямаме нищо. Защото така ви е удобно. Как? Подправяме? Така подправяме от двете страни на месото. От външната част по същия начин има наличие на жилички. Какво поръсваш? Каза някаква вносна подправка, да, може би комбинация от... Грил Аржентина, тя комбинация от съвсем леко пикантно... Аржентинска подправка, да, за скара, за грил. Да, стандартни такива сол, пипер, вероятно има и някаква киселина в нея. Риган усещам малко. Те много ядат риган в Аржентина. Но доколкото знам, ти си бил там. Да, 3 години. Ги учех на българска кухня и те на аржентинска. И понаучихме някои неща. Хубава страна. Но и България. Ние много си приличаме, между другото, с тях. Там има доста италианци, между другото. 60% от населението с италиански происход. Да. Ядат много макарони. Аз поживях известно време в Италия, по принцип. И не можах да свикна с пастата. Всеки ден на закуска, обяд и вечеря паста. Не е така? Така казваха, че трябва да се яде всеки ден постна паста сутрин, обед и чак вечерта, за да станеш италянец. Много е. Три пъти на ден. И... Не можах да свикна с това нещо. Добре, сега така ще направиш и третото. Да, всичките вратове. Месо ще го оформиш по същия начин и слагаме от тази комбинация за скара. Иване, мога ли да те помоля да ми подадеш кола, на който ще нанижиме този врат? Мащабно оръжие. Има и по-мащабни. Така ли, по-дълги? За по-големите животни са по-мащабни коловете, обикновено. Да. Така, сега пристъпваме към
завиването на месото на кола. Все едно точиш баница, така го да, правиш горе-долу. С финес. Значи хубаво е по принцип. Що можеш такива шишови баници ще можеш да... И справям се. Хубаво да е добре прихванат на две или на три или повече места, за да не висят парчета като се пече, защото стават по-бързо като цяло. За първи път виждам по този начин оформено месо като роле около кола. Ти ли си го измисли? Да. То не че е тайна. Обикновено се правят робери, знаеш, и други такива. Защо пък да не се направи месо на кол по този начин? Да, защо пък не? Добре, а кой ще се вземе с неблагодарната задача да върти месото? Тук по принцип... Трябва периодично да се... В ресторанта го правиме с механизъм. Значи самата рецепта е изпълнима и в домашни условия, но при наличието на фурна с грил. Да, да се върти трябва периодично. Завързва се. Един врат се прихваща добре на шиша. На интензивен огън, около 250 градуса. Примерно. Около час и половина ще е готово. Естествено, тук при нас на камината става по-бавно. Но пък и по-истински. По-истински е. На какво разстояние трябва да е огъня от месото? Еми, на около 30 на сантиметра. По принцип, свинското месо, температурата на огъня не го плаши, когато се приготвя на такъв тип камина. За да придобие хубав цвят, е желателно да е силен огъня. Защото обикновено свинското месо е тлъсто и самата мазнина, то се готви в мазнината си, собствената мазнина. Или не е като приагнетата. Приагнетата е по-особено. В смисъл, такъв че като са по-мазни агнетата, стават по-добре. И така, колко време отнема изпичането, когато сме поставили огъня на 30 см? Около 3 часа. За да стане добре. Има хора, които го предпочитат малко по-лъгле. За 2 часа и половина е готово. През това време се правят гарнитурите, салатите, да, и всичко е ясно. Така, вече сме готови да поставим шиша на механизма за печене за камината. Иване, ще... Трудно ли е? Любезно ще те помоля да ми асистираш. Аз любезно ще се отзова на молбата. Искаш ми ли да отидам отзад? Добре. Аз ще ти подам. Острието се пада на мен. Острието се пада на теб. Така. На втората кука. Така. Затегаме. Наливаме гориво и пускаме. Наливаме гориво и потегляме. Чудна рецепта. 2 до 3 часа. Според дебелината на месото.